Работете внимателно. Пазете живота и здравето си. Национална кампания за ограничаване на производствения травматизъм. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Всяка година приблизително 7 милиона европейци претърпяват трудови злополуки. Мъжете претърпяват повече злополуки от жените. При младите работници има много по-голям брой злополуки в сравнение с други възрастови групи. При по-възрастните работници преобладават злополуките с фатален край. Броят на злополуките е по-голям в малките и средните предприятия. Злополуките, които се случват през нощта, обикновено са с по-тежки последици от тези през деня. На всеки 3 минути и половина в Европейския съюз някой работник умира по причини, свързани с работата. Работете внимателно. Пазете живота и здравето си. Едни от най-важните и развити икономически дейности в промишлеността са шивашките. Те са част от леката промишленост на страната и са пряко свързани с текстилното и трикотажното производство. Шивашката промишленост решава важни социални задачи, като осигурява облекла за населението и много работни места, предимно за жени. Производството на пластмасови изделия е друг важен отрасъл в преработващата промишленост. То се развива с бързи темпове и постепенно изделията от пластмаса тотално превземат бита ни. Преработката на пластмасата е сложен и специфичен процес, изискващ добра професионална подготовка и модерни технологии. Третият важен отрасъл в преработващата промишленост е производството на мебели. Отрасъл с традиции, който все повече се модернизира и усъвършенства. Съществуват 11 основни символа за безопасност. Нека ги видим. Задължително използване на защитни очила. Задължително използване на защитна каска. Задължително използване на антифони. Задължително използване на средства за защита на дихателните пътища. Задължително използване на защитни ботуши. Задължително използване на защитни ръкавици. Задължително използване на защитно облекло. Задължително използване на защита за лицето. Задължително използване на предпазни колани. Задължително движение на пешеходците по обозначените за целта места. Общ задължителен знак. При необходимост се придружава от друг знак. В рамките на Европейския съюз всяка година умират около 59 500 работника и служители от професионални болести, а от трудови злополуки около 5580. Като се вземат под внимание тези две числа, се изчислява, че на всеки 3 минути и половина някой в Европейския съюз умира по причини свързани с работата. Тази статистика отрежда на България второ място по общ брой трудови злополуки на работното място и по общ брой злополуки, предизвикали неработоспособност. Вече 18 години съм занаят. Доведе ме един познат и така си останах. Работата е интересна, да и производството расте. Само се огледайте из къщи. Пълно е с пластмасови продукти. Но процесът е сложен. Гледаш го, нищо и никаква пластмасова чашка или чинийка, ама през колко обработка е минала, през що машини се е въртяла. То са мелници за пластмаса, то са шприцове, машини за надуване, матрици. Нали ви казвам? Интересна професия.
Но, както навсякъде, и тук си има опасни моменти. На пръв поглед процесите изглеждат напълно безопасни, а новите машини супер надежди. Но травми винаги е имало. И аз имам няколко белега тук-там. Работи ми с електричество, а стока шега не бива. Да не говорим, че смесите понякога са избухливи. Един миг невнимание и пламваш като факла. Много често от материалите се отделят отрови. Горкоти, ако се правиш на героя и не спазваш наредбите за безопасност. Знам, че не откривам топлата вода, но ще ви кажа. Здравето е най-важното. Другото ще си го купим. Цеха е за EPS строителни материали. Това са най-вече изолационни плоскости. Това е главно производството. Отделно има и цех, който е за 3D корнизи. Общо взето всичко, което е като триизмерно, може да се направи от този материал EPS. Тук има машини, които са дробилки, машини, които работят с хидравлики, високо напрежение, пара под налягане и просто са много нещата, които трябва да се знаят като за безопасността, за да може един работник да вземе вече дейно участие. Примерно дробилките, много опасно е този досек на работника до тази машина да знае точно какво да прави, да не бърка, защото има тази възможност и ако е невнимателен, може да се стигне до откъснати ръце, примерно. Има случаи, когато машина трябва да се изчисти, трябва да е абсолютно изключена. Едно от най-задължителни неща е обувките с метално бомбе, защото има мотокари. Има места, където задължителна работа с ръкавици и прахови маски. Ще ме извините, ако викам, ама от толкова работа по цеховете за мебели, слухът ми лека по лека сдаде багаж. Така е, ей, нема какво да се лъжем. Шумно е тук, шумно. Ох, мале. Абе, машините са модерни, нали? Модерни машини. Ама като ми забучи и затрещи, онова е там зад мене, спасение нема. Ей, и да ви кажа, няма да се лъжем, няма да се плашим. Стават секатлъци. Да викат хората жестоки. Ами да бе, охлузвания, порезвания, прищипвания, прах и талаш в очите, в дрехите. Най-опасно е да ви кажа с дрехите. Ако ти защипе крачъл или ръкав, си спасение нема. На телефона на Главна инспекция по труда може да подават сигнали както работещите, така и близките на пострадалите лица. Проверките, които се правят от контролните органи, от Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда, т.е. при проверките ние запазваме източника и тайната на информацията. В смисъл, ние не издаваме лицето, което е подало сигнала. За последните 10 години в България са констатирани средно по 288 броя трудови злополуки в производствения сектор на година. От тях официално са обявявани около 114. По този показател страната ни се нарежда на 24-то място сред страните от Европейския съюз. След нас са само Естония, Румъния и Унгария. По отсъствие повече от един месец, поради здравни проблеми, свързани с работата, България е на 6-то място от 27-те страни в Европейския съюз. Но на въпроса, подобриха ли се безопасните и здравословни условия на труд във вашата страна за последните 5 години, едва 15% от българите отговарят положително, при средно 57% за Европейския съюз. Това ни нарежда на последното 27-мо място. Сами преценете дали това е тревожен факт. Работете внимателно! Пазете живота и здравето си! Национална кампания за ограничаване на производствения травматизъм. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз и Агенцията за социално подпомагане.